В книгата Обичай смело ще прочетете разговори на Александра Александрова Сенчо Керязов. Енчо споделя: Никога няма да забравя първата си среща с цирка. Бях на пет години. Честно казано, дори не мисля, че имам каквито и да е съзнателни спомени преди този ден. С моето семейство живеехме в село Бояново, което се намира някъде между Ямбул и Елхово. Настъпи ден, в който предстоеше да ме заведат на цирк за първи път. Голямо събитие беше. Трябваше да отидем до Елхово, което е наблизо 15 км от Бояново. Тази книга е за любовта към изкуството, на което се посвещаваш, защото няма как да го практикуваш, ако не живееш там. Енчо разказва за пътя на успеха, който е резултат от неуморим дух и безкрайен труд. Всичко започва от детството, когато те първо е разбрал, че иска да бъде акробат до цирковите световни сцени. Сега ще ви прочета и цитат от книгата. Когато заминах за Америка, вече така си бях направил договора, че и синовете ми да работят там. Много интересно чувство е да наблюдаваш децата си и да научаваш реакциите им. Големият беше на 14, малкият на 11. Вече тренираха сериозно и жена ми много се занимаваше с тях. Имаха си номер, музика и костюми. Отделно с Дима бяхме решили да заделяме част от заплатата ми и да я даваме на децата. Все едно им плащат от цирка, за да се чувстват поощрени. Бях им казал, че на всеки нов елемент заплатата им се вдига с по 5 долара. Книгата «Обичай смело» е вдъхновение, хъс и вяра в мечтите.